Едно, сигурен съм, приятно, а и много значимо събитие. Голяма част от нас знаят, че влизаме в сграда, която пази за нас, за потомците ни, експонати и дух, с които Казанлък е едно от малките средища, от малкото средища, и то не само в България, с които може да се гордее. И това не е клише. И музеят, и галерията, а те често са едно цяло фотоизкуство, са едни от първите в България. Днес ще ни гостува представителна колекция на Рогозинското съкровище, определено от мнозина като една от най-ценните находки на 20 век, а според някои източници, може би пристрастни, а може би не, това е всъщност най-ценната находка. Само няколко въвеждащи думи за нея, предполагам и за специалистите, и за широката публика ще представляват интерес. Рогозинското съкровище е открито преди по-малко от 30 години, 1985-86 година, в дворът на един жител на врачанското село Рогозен. Може би в разговорите и като деца, и в неформален кръг, всеки си мисли, че едва ли не защо в двора си да ни открие едно съкровище. Такова се е случило преди 28 години в Рогозен. Изумителна колекция, изумителна находка. Дори само тези 15 съда, които ни гостуват, които са броени в минути, всички вие ще можете да разгледате и да усетите непосредствено, се личи за пореден път майсторството на тракийските изпълнители. Не само обаче поради великолепното изкуство, което е представено, е толкова значимо. Става въпрос, че тази колекция съдържа експонати, съдържа предмети, изработени в широк диапазон от време. Говорим в един няколко десетилетия период от 6-4 век преди Христа. И Рогозинското съкровище представя няколко стила. Сигурен съм, че като го разгледате, ще усетите и елинския, и северно-тракийския, и одриския, който добре познавате благодарение на великолепните находки, които се пазят в историческия музей Искра. И дори има и персийско влияние. Повечето съдове са сребърни, някои от тях са с великолепна златна окраса, като среброто е от много висока проба. Съдържа три основни стила, три основни предмета, три основни съда. Това са фиали, канички и чаши, като колегите от Враца ни представиха от трите вида. Така че идеята ни беше за пореден път да ви срещнем с оригинална изумителна находка, която да ви трасира пътя към неповторимото изживяване на празникът на розата и тази година, като всички знаем, че той вече съдържа и значителна част, касаеща тракийските царе. Позволете ми да дам думата за няколко изречения на колегата Генев, който държи да спомене някои имена. Уважаема госпожо Станова, господин Карагюзиев, добре дошли в мен. Аз, разбира се, няма да се позволя да коментирам това, с което ви предстои среща. Ще кажа само, че от първата ми среща с Рогозинското и всяка следваща, това за мен е едно преживяване с нищо не сравнимо. Сигурен съм, че това ви предстои на вас. Но аз съм тук главно за да благодаря. И то не така формално, но не протоколно. Само човек, който не се е заемал и който не е реализирал подобно начинание, няма представа за какви усилия става въпрос. Много са хората и институциите, на които дължим благодарност за възможността да се срещне, да се докосне до една малка, но представителна част от Рогозинското съкровище. Най-напред благодаря на община Казанлък лично, госпожа Стоянова, за съпричастието и за финансовата подкрепа. Всичко става с така изключително усилия, с много енергия, с много
целият екип на исторически музей Искра. Конкретно, специално на колегата Драколопов и на колегата. Още по-специално на колегата Мичил Маринов. Това, че прегърна идеята и изложи всичко, което е необходимо, за да можем да реализираме това начинание. И може би най-голямата и така най-искрената благодарност на колегите от Регионалния исторически музей в град Враца. Те също направиха всичко необходимо. И специално за директора на музея, колегата и приятеля господин Илия Стоянов. Без неговото съдействие това събитие нямаше да стане факт. Накрая на мен, последно място, искам да изкажа благодарност на всички вас за това, че сте тук. Вашето присъствие му дава повод, основание да си мислим, че нашата работа има един дълбок смисъл, защото носи радост и в края на краищата облагородява. Благодаря. В стил Христо Генев пропусна да каже, че идеята за гостуването е лично негова. Държа да го знаете, голяма част от нас го знаят. Имам удоволствието да дам думата на кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Уважаеми казанлъчени и гости на Казанлък, днес сме свидетели на едно събитие, което дава началото на тракийските празници в Казанлък, което обаче надгражда празничната програма по свой начин, забележителен, и съм сигурна, че ще остане като спомен едно от най-значимите за тази годишните празници. Рогоземското съкровище, разбира се, най-голямото открито в България златно съкровище. Неоценима е възможността ние да се насладим на една представителна извадка от него днес. Позволете ми обаче да не се съглася с нашите професионалисти, специално с директора на музея, че то е най-специалното и най-важното. Защото в този трезор, в този музей стои нещо изключително важно. Изключително ценно и съкровенно, което неповторимо не се намира в никакви други намерени накопки в България и в земите на траките. Това са златния венец, златната маска, бронзовата глава, уникални предмети, новата златна ножница на Сев III, която ще имате възможност първи също да видите след нейната реставрация. За това благодарна съм на господин Малинов, на господин Генев, за това, че направиха възможно Рогоземското съкровище днес да отвори врати пред вас и да се насладите. Но съм още по-благодарна на тях, че се опитват да покажат и всеки от нас да оцени не професионално, разбира се, а като казанлъчанин, като родолюбец, като българин, че тук в Казанлък, в този музей има неоценимо богатство. Има неоценимо съкровище. И това е нашето лице пред света. И ние наистина трябва да го сравняваме с всички останали съкровища, за да го оценим по достоинство и да се гордеем с това. Все още самочувствието не е достатъчно на казанлъчани. И мисля, че тази изложба, тази възможност, която ни дават директорите на двата наши значими музея и галерията, културни институти, ще ни докосне и ще ни води наистина към това да се почувстваме изключително горди като казанлъчани и наследници на нашите тракийци от долината на розите и траките. Изключително се радвам на всеки един от вас, който днес е тук и първи ще има възможността да види съкровището.
но най-много се радвам на вас, учениците от професионалната гимназия по туризъм на госпожа Червенкова, че сте тук. Защото децата ни, учениците, онези, които идват и наследяват това богатство, трябва да знаят колко е велико то. Благодаря и се надявам всички училища да се докоснат в времето напред, докато е изложбата тук, до това уникално наследство. Честити празници! Началото е, но разбира се, много, много бих искала всички празнични събития да бъдат посетени, защото те наистина стават все по-уникални, все по-хубави и по-добре организирани. Бъдете живи и здрави, запазете спомена за Рогозенското съкровище до истинското съкровище на Казанлък и Долината.